Abi vi Vidyatili o ne Diablo kome je pisao. O ne Diablo Kiruču. Kiruču. O ne Bilkara Diablo Kiruču. Pisao mi to jaz vikaši to usadje ti je be. Abi gdje ćemo usadjiš sa 100 leva pensije be. Ej ti treba da imaš pari. Treba da imaš pari v džoba be djado. Djado Bilkar. Treba da imaš parički v džoba. Pari kozom, pari. Ще ми усъдиш? Дър тия кур ще ми усъдиш. Душманите ще ги накарам да се побъркват, ей. Ще ги накарам да си отрежат вените и да си издат ташаците като норка. Да си издей кура и ташаците, ще ги побъркам. Такава магия ще им направя, че направо ще ми се ебе майката. Ще ме търсят денонощно с нахора. Нахора, нали знаете, они малките хлябчета в църквата. Едни квадратчета дават за здраве. Е, с е такова нещо ще ги накарам буклуците да ме търсят мене. С нахора! Еба, вашата майка, еба и буклуците ви, еба. С Иванка Симеонова, как си го направила това на Фейсбук, бе? Как? Може ли да ми го пратиш и аз да го направя така? И така да ми е моето от Фейсбук, нали, да ма знае, че съм от Фейсбук. Ще ги накарам мишките, като ме чуят за мене и да се стряскат. Като само като чуят. Аз даже имам една снимка с едни гердани, някой виждал ли ги с едни златни сърца, с едни златни работи? Абонирайте се на канала!
pauză le prai toți sersene. Са откачени. Пугащи легнал, пугащи в легото по опашка има. Чики ли прави да го има врязане, кур, какво прави, не го знам. Побели гащи. Аме, най-кво дума е. И ние го чакаме тук да местим. Тие ще ги накарам да си отрежат вените. Казвам ви честно. Он е байти Киро щял да ма съди. Ба къде ж ма съдиш, кой ще кажеш? Он е продава и лач за диабет. И кой ще ми осъди дъртия кур? Дева, те откачалници. Ще ги побъркам. Направо така ще ги побъркам, че денонощно ще се чудят как да си направят страница ли, профил ли да влизат при мене. Аз така им правя магия. Но он е Бранко Иванов, на него така му направих. Нали, той палише знамето, обаче как му запалиха газа, нали видяхте? У нея. Уния черните палки. Уния черните палки. И то вече даже не го знам дали е жив. Не знам аз. Ще има да ми завиждате още колко мишоци, още колко. И на мен така ми става хубо. И малко ми се опъват така нервите. Нервите така ми се опъват. Малко ми се опъват, така и ми улеква. Иначе не е добра работа. Бай Киро написал в чата, че ще ме осъди. Бай Киро, ще ми пръднеш на кура ти. На кура, на дъртия моя, дъртия кур, бръсна ти, ще ми пръднеш. Щял да ме осъди. Боже мили Господи. Хората взеха да се побъркват, да знаете. Значи аз им действам като такова, като коронавирус, разбирате ли? Сега вируса им се развива вътре. Слушайте, аз кой ви казвам? Вируса им се развива много по-малко. Така, по-малко влиза кура, по-малко, по-малко и изведнъж, айде, китките, карамфилите и пътя да таня. И аз така ги таковам хората. Така ги калесвам. Майка му лева е бупашки, мамайка му на путката. Направо вече е тук, не знам какво става. Три дена, къде е три дена, да ева вашата майка, да ева и три дена. Три дена, я да не съм дошъл тук да седа по три дена. Какво ма, Ваня? Ой, дядка, дядка, кура ти са мятка. Ари, няма ли да местиме, бе, да ева, майка, бе, бедни. Всички сме хора на този свят и носим чувства святи. Всички имаме сърца. Абе, то бай Киро някъде да сте видяли някой да го прегръща то. Някой да го е видял да го него да го прегръща, да му казва, че е номер едно. Вие не, ви такъв нещо видяли ли сте? Такъв нещо вие видяли ли сте от някой да го прегръща, он е дядо? Има там на снимката някакъв шупар до него, не го знам какъв е. Пригърнал го, ама сега силни му е. Какъв му е, не го знам, ама гледам, че...
Местиме ли? Някой да го е видяли сте той да го е пригърнал то дядо? А? Да сте видяли някой да го е пригърнал то дядо? Ще пригърне, ама... Малко мирише на дърто. За пригръщане. Гей го, къде е да Кочо!
тогава да си направим страница. Значи, сега съм блокиран колко дена пак, тия педараси да ебат яната майка. Заради тоя дядо Кирчо, заради него ме блокира. Той се оплаква, кът дърта мастия, хой да реве там сигурно. Научил се, нали? Докладва и тези коси, или що си, докладва там. И... не мога да си направя такова страница. Премиер Папазов. Премиер Папазов трябва да си направя страница. След... след някакъв ден ще си направя страница. Премиер Папазов. А, ебите го, ако искате, ако искате го правите. Мене не ме закачайте, аз такива не се занимавам. Красимире, направи ми една страница, премиер Папазов, и ми я прати да влезна. Премиер Папазов. Ако... ако можеш ме я направи, ми я прати и помни паролите само. И влизам директно да виж какво става вътре. Красимире, да ми направиш една страница. Да ми направиш една страница на премиер, премиер Папазов. И виж кога става, вътре фул. А? Да, бе, президент, не президент, не, не. Премиер, премиер по-хубо. При премиера повече парички има. Сега се и тара, я знам. Какво да имам? Какво да кажа? Колко биткоин, али? Какво е това биткоин? Какво е това биткоин, али? Кажете го на български, не мога разбирам това нещо. Не, премиер Папазов. Ако ще е това, няма да ползвам. Премиер Папазов. Премиер. Не е президент. Президента е Луна, да, няма да се караме се. Какво? Айде бе да еба, вашата майка да еба, бе. Майка ви да еба, това ракиено време се пита ми се, реве. Еба, майка ви да еба и буклуците ви да еба. Айде, какви хора са тия, бе! Майка да ева и буклуците ви да ева! Бе, ева, тяната майка да ева, мръсни кучета да ева! Чува да пусна за баба Любка специално. Най-свет не чуха. Yeah.
нежна. Опа, Кочо! Бедный богатый, поворотки очаги. Майко мила, майко мила.
Толку много има таки путки, деца грешни, дърти. Етки, етки големи путки имат. Кът киречова дупка, киречова дупка някак видял. Колкото повече пълни с лопатата, по-голяма са. Киречова дупка някак виждал е от киреч дупка, да са. Кът вземеш да е пълни с лопатата и какво голяма става. Красимирай, не мой се хили, като някакъв да му белят яйце, ами ми напрай, премиер Папазов ми го прати. Така, ма майко, ми... имат кът киречо и дубки. Направо ми се сванаха зъбите. Ядах едно русенско варено, три филе и ляп, една чушка омлатих и сега нещо взе да получавам разкритие. И тук е такъв разкритие да ни дава Господ. Направо ми се сванаха зъбите. Айде карайте на деба, вашата майка деба и поклуците им деба, това на нищо не мяса вече. И... Страх ме е да пръдна. И да се подмести, не мога да мръдна. Да да взимам някаква кисийка и да заминавам под ремаркето. Ви се смеете, ама. Ох. А, ще го освободя. Хапна едно русинско варено и нещо. Газа ми галеба ще стане като праскачка. Усетам. Някой виждал ли праскачка или, или как се варосват афъските? Сливат. О, майко мила. На вас ви е смешно, ама. На мене. Я да ми се сващат пръстите на краката. Кажи. И бахнето. Това. И без те не мога. Грешни сме, но любовта. Някой знае ли, нали съм ви го казвал? Когато една народна музика свири, по някакъв път барабаниста започва да чука много, много здраво. Не знае кой чука. Да може да се чува много шум. Знаете ли за кое това нещо? А, ще ги отцапам. Моя компресия още държима. Той яско ги отцапа, тега ще и бахам. Да свещите, викаш. Няма. Още компресия има. Той когато компресия нямаш, тогава... Няма да даваш път, да ева тянта мама, да ева. Къде отчува то, педарас? Къде отчува то, педарас? А няма да му даваш път, да ева. Да ева, неговата майка, да ева, буклука му. Да ева. Те, докакто ни ядат бой, няма да се оправят те, педараси.
Ма паркинг било тио. Е, сега ще види паркинга, чакай му.